скоро аз ще снимам БГ. Да, сега ще забелязвате ли нещо, че имам нов скрин рекордер, като не знам къде изчезна. Къде изчезна? То се снима в момента. Ау. Аз ще засекундя време на моя. Ето и яко забелязвате, имам нов скин. Хайде, знаем го. Давай почвай. От много време не съм снимал. Да, съжалявам, че не съм снимал много. Само не го. Моля падна. Ще приключим. Не можеш. Ще приключим някъде. Тук. Кънути. Абе, към един. Тук може ли да снимаш безкрайно? Да. Тук може ли да снимаш безкрайно? Зомби, интернет. Не можеш. Чакай, Сашко. Помощ. Зомбито ме удря. Difficult справи го. Не. Айде, скачай вътре. Скачай и умре веднага. Окей, да спра дификълта. Не спра дификълта. Не съм много добре с електрониката. Мога да играя. Ендерменът изчезна и зомбито го няма. Това ще да го мина. Видях. Оп, не. Не може да мина, стои. Направо там да ни справува. Искали да се разделим, ти си там, аз съм от другата страна. Пак не трябва пясък. Ти си там, аз съм от другата страна. Не мисля, такова съм. Пак много сложно, бе. Ето. Аз съм бях много бавно. Много бързо. Аз мога да убирам бавно. Сега що паднах? Как паднах? Нищо. Да, искам първо да гледам. Размени... Ашко, пай там вътре. Скачай. Аз съм в този. Чакай, не скачай. Що е там? Опа, аз паднах по случайност. Чакай, не падай. Изчакай ме, идвам. Много разгледам, аз падам без да искам. Кликни. Ес, не падам. Не, защо? Гадняр. За малко. Ако разбрах как да го видя. Добре, малко ще погледате как се проваляме. Ауч. Аз се отказвам. Искай да пробваме нещо. Да, ще пробваме нещо друго. Чакай, този не можахме да го видим. Ще се пробваме този така. Да, бе, ето точно толкова факълно, че... Това не е възможно. Чакай, където? Аз просто паднах и то се засилих веднага надолу с длина скорост. Не това, с лианите. Песка къде го пък имечка да вия. Тук ни стане се освободи проход нагоре. Да пробваме другия паркур. Този. Не бе, който качихме другия сърбър. Окей, тук по цяло умираме. Той е този. Добър. Не знам точно какво беше. Колко минути стана? Този писа ли колко минути става, Сашко?
Казва ли колко минути става скрин рекордера? Още не. Трябва просто да си го видим в настройките. Ами има още време. Сега са минали 4 минути. Аз къде съм? Виж ли какво стая нещо? Не. Оф. Мами. Върви насам някъде натам. Колко живот съм. Вече как пише нещо. Тук си. В чата. Какво? Да, ти го виждаш, само че аз не съм... Гледай къде съм. Средно на оцеляване. Отиди там да таковаш горе. Не, то не може да е такова. Буга. Така ще ми навалят. Ей, супер съм. Тон. Сега ще поискачваме. Чакайте, ще спра дификълта. Сега, къде е поръчката? Ето я... само там да спра дификълта. Аз тук трябва да скачам ли? Чакай. Вода не успя да оцелиш. Ими какво? Какво искаш? Не ми са че... Къде беше... Че не получили. Той е буквално пред теб. Скачай. Къде е? Ти виж, че... Буквално пред мен е било. Не така, скачи с бутона за скачане. С морфини. Малко ще се помъчвам тук. И ти не си същия. Тук и се пробвай да го направиш. Да, не. Значи паднахме на розовата линия. Не, близко бях. Опа. Я кашля на клип съм. Добре, хора, ще спра докато го направя. На пауза ли страничката ви? Хора, продължавам да снимаме. Успях да го направя само къде. Ето там вратата. И напишете в коментарите дали клиповете, които снимам, са ужасни, тъпи. И се знам, че се казвам, аз точно се казвам Симеон Георгиев. Така. А по каналът ми се казва Ясенов, името на баща ми. Къде я връща? И да спред. С тези бутончета. Не. Не знам каква играта, честно. Не. Не е жалко.
Не, близко бях. Опа. Сега бяха сложни някакви ръчки, че да може да стои в платформа вечно. И добре хора, съм просто ретард. И това ще бъде за днешния клип. И до скоро. Там много добро. Ади бе. И до скоро.